Не мога да повярвам, че тази песен сме правили преди 24 години. Варна, как сте? Всичко наред ли е? Надявам се вие да имате повече глас, отколкото аз имам. Той остана вчера в един клуб, но тази вечер много се радвам, че сме заедно тук. И ето тук идват нашите златни статуи. Всички сте за златни Оскари. Пожелаваме ви едно страхотно лято, което ни изкараме тук всички заедно в любимата ни Варна. Иска да видя къде се намират най-шумните хора тази вечер. Хайде малко помагайте. И сега отбигаме с Лусиона пак нагоре. Ела, изгрей! Готови ли сте? Едно, две, три! И още по-силно! Ние продължаваме напред. Също нещо специално, което влиза сега.